Дайте ми палец нагоре, ако ме следвате в Инстаграм. Ето го повторното записване на видеото. Здравейте, аз съм Зорница с разопаковане по никое време на две кутии на Goodbox. По никое време, защото тази е от декември, тази е от януари. Започваме с декември и за да не стане много дълго видео, за някои продукти ще разказвам по-накратко, за други малко по-подробно. Започваме с празна опаковка, сок, бъз и лимон, без добавена захар, без отцветители, без консерванти. Това е едно лакомство, една любима моя напитка от детството. В двора на прабаба ми имаше дърво бъз, където се събираха цветовете, посипваха се с захар, отделяше се сироп-концентрат, който бутилираха, а после, през зимата обикновено, разреждахме концентрата с вода, за да се получи тази, както казах, любима напитка. Тук е такава, но има и аромата на лимон и се усеща плодовия вкус на ябълка. Получавам въпроси как се чувствам след 2 години на кетогенна диета и аз отговарям, че аз не съм в кетоза в 100% от случаите. Не съм и на кетогенна диета в 100% от времето. Понякога е ниско въглехидратна, понякога си е абсолютно стандартна диета. Такава е около празниците. Около празниците попитах и тази зимна меденка с джинджифил, която беше разкошна. Има много приятен аромат и вкус. Опитах една хапка. Не е просто джинджифил, канела и сладост. Има още нюанси, богат вкус. Искаш още едно парченце и още едно парченце, докато не свърши цялата меденка. Наистина много приятна. Марката на меденката е корабийница, марката на чипса е Better и този е във вариант кокос с солен карамел с кокосов сироп. Варианта, който е с морска сол, е по-ниско въглехидратен и подходящ за ниско въглехидратно и кетогенно хранене. Но и този няма много голямо количество въглехидрати. 26 грама на 100 грама продукт, от които 13 са захари. Този тип чипс или ви харесва, или не ви харесва и трябва да опитате, за да може да си съставите лично мнение. Аз съм от тези, на които им харесва. Две чайчета на Yogi Tea, Spicy чай и Christmas Tea. Ако сте опитвали йоги, те имат по-скоро специфичен подбор от съставки. Бленд, който се повтаря в повечето им чайове и са сходни на вкус. Ако ви хареса един, ще ви харесат и повечето. Особено подходящи са за зимата. Това, което трябва да имате предвид е, че в почти всички има лакриц, ликорис, сладък корен, женско биле, което не трябва да консумирате в твърде големи количества и под твърде големи имам предвид литри и литри и литри чай на ден, защото твърде голямо количество женско биле може да има странични негативни ефекти. Това е с особена тежест, разбира се, както винаги при бременните жени, а ако вие консумирате чаша, две чай на ден или седмично, няма място за притеснение. Тези сериозни негативни ефекти на лакрица обикновено са докладвани след консумация на огромни количества. Обикновено са на лакрицови бомбони. Те са с много специфичен вкус, популярни са в Германия, в Австрия, в Скандинавието, в България не толкова. Бомбони за гърло с вкус на ягода на Рамко Фарм. Съдържат екстракт от бяла ружа 30%, екстракт от исландски лишай 30%, прополис, захар, глюкоза, лимонена киселина, ябълчна киселина, аромат ягода. Не мога да ви дам личното си впечатление от тях, защото това, което действа на мен и на съпруга ми при болки в гърлото са ензими от папая. Действат почти мигновено, в рамките на минути, като ефекта се запазва с часове, а понякога са достатъчни една или две таблетки. Те са за смукане, продават се в почти всяка аптека. Достатъчни са една или две таблетки, за да спре гърлобола и да не се върне. Тук не е написано дали са подходящи за деца, но не е написано и че не са подходящи за деца. На Анастасия, която е над 6 години и бяха изписали преди време сироп за гърло, който беше с бяла ружа и исландски лишай. Затова си позволихме да й дадем и такъв бомбон. Ако бомбоните са вкусни, после не може да разберете дали не действат или просто са вкусни на децата и искат още. Мостричка паста за зъби Екодента и серията им Космос Органик. Ето как изглежда. Пробвахме ментове.
много освежаваща, усеща се силиция или това е минерална паста за зъби, не от типа на гел пастите, които оставят по-скоро филм, но не и частици, усещате съвсем малки минерални, финни, леко абразивни частици. Веднага всички маски за лице се облекпиха на Cos Nature или Cos Nature, или трябва да го произнесем на немски. Поцелва възобновяването на клетките и допринася за по-стегната и гладка кожа. Аз се замислих, че доста отдавна не съм използвала маски за лице, защото използвам други терапии. В предходно видео ви показах шпатула за лице, която се оказа находка от AliExpress и наподобява тези, които се използват в козметичните салони за ултразвуково почистване на лице и по-дълбоко почистване на порите. Допълнително започнах да използвам и ретиноиди от около месец и ще ви разказвам впечатленията си, затова не съм имала нужда от някаква по-специална грижа. И тези две маски ще бъдат за приятелка. Зимен крем за лице с конопено масло на Bene Pura. 100% натурално, без глутен, без тестване върху животни, ръчно изработено. Кремът има дълбок хидратиращ и подхранващ ефект, подходящ за всички видове кожи, перфектен продукт срещу съществуващи бръчки и появата на нови такива. Кремът дава нов живот на кожата, прави я красива и сияйна. Кремът тествахме щателно в продължение на 2 седмици. Тества го съпругът ми. Ароматът му е специфичен. Мирише леко на лекарство, леко на билки или подправки. Консистенцията е по-рядка. Попива лесно и я оставя хидратирана и гладка. Ароматът определено се задържа за известно време върху кожата. От естествени съставки има слае, като по-надолу в списъка има и масла, които имат по-висок комедогенен индекс. Какво е това комедогенен индекс? Най-просто казано е вероятността една съставка да запуши порите. Вероятност не означава сигурност, всичко е индивидуално. Някои хора откриват, че могат да следват комедогенните индекси, за да се ориентират за кожата си. Други имат съвсем лични, индивидуални свои индекси и различни съставки, които запушват лично техните пори. Ако искате да научите кои са по-универсалните и да сравните с това, което виждате, че действа върху вашата кожа, ще оставя линк към блогпост в описанието. Вече сложих от крема за лице върху ръцете си, а това е крем за ръце. За ръце и ногти индонезийски спа маникюр, пълноразмерна опаковка, 75 мл, марката е Organic Shop. Описан е като гел крем. Всъщност бих го оприличила като лек крем. Гел консистенцията не е толкова ясно изразена. Попива лесно и оставя кожата кадифена и гладка. Наистина действа от първата употреба. Аз сложих върху ръцете си няколко продукта, един върху друг. Последното от декемврийската кутия на Good Box е това масло за тяло на New Natural Life NN. Намалява стреса и мускулните болки, подобрява баланса и общото състояние на тялото, високото съдържание на витамин Е, поддържа кожата гладка и с по-младежки вид. Неповторимият аромат на шоколад спомага за отпускането и успокояването на тялото и ума, като превръща масажа в вълшебно изживяване. Мирише точно като шоколадов сладкиш преди да го изпечете, т.е. като тесто за шоколадов сладкиш. И сега продължаваме с кутията за януари, която смятам, че е шедьовър. Да започнем с напитки и храни. Фанер, мултиросо, био, сокче. Плодов сок, направен от концентрат от плодови сокове, портокал, ябълка, лимон, капина, боровинка, вишна, сок от цвекло. Децата много му се зарадваха. Зарадваха се и на тези крекери с брашно от ориз и нахут, които са без глутен, без захар, смак, чия и лен. Приятни малки крекерчета с размера на лешни. Нещото, което не беше по техния вкус, са рулбар протеинови барчета и протеинови блокчета. Вариант череша и парченца шоколад. И шоколадови парченца и лешници. И двата са с грахов и оризов протеин. И ако вие нямате опит, за първи път опитвате такъв протеин, е възможно да ви се сторят странни, защото имат специфичен вкус самите протеини. На мен лично ми харесаха по-ароматен и по-подходящ за моя вкус, беше варианта с череша и шоколадови парченца. Билкови чайове Алин и три класически мострички
успокояващата и антисептична лайка, ако се използва за промивки, успокояващата не само нервната система, но и стомаха, мента и мурсалски чай, който май съм пила само в студен вариант и сега ще си направя един горещ мурсалски чай. Продължаваме с козметични продукти и първо мостричките. Това е охлаждащ, хидратиращ гел за околоочен контур. И тук имаме хидратиращ гел крем без мазнини. 97%, 98% естествени съставки. Хидратиращия гел без мазнини имам като PR пратка в пълноразмерна опаковка и много ми хареса, защото ми се стори различен от продуктите, които съм използвала до момента. А Пивита ми изпратиха и имат в портфолиото си в тази серия Aqua Belicious два различни серума за хидратиране. Единия е този гел, а другия е в стъклена опаковка с пипетка капкомер. Това, което го прави за мен различен, е, че не остава сияен вид, ако го наречем така, или той е леко лъскав за някои продукти, лепкав вид, а напротив, матира кожата. Аз използвах през есента и бях доволна, но когато паднаха температурите през зимата, се насочих към по-богат крем, по-мазен, защото хидратиращите кремове задържат вода. Горния слой на кожата ви и какво се случва с водата при ниски температури, замръзва, така че прави кожата ви по-склонна към премръзване. Сега с настъпването на пролета ще довърша опаковката. Балсам за устни Eco Chic на So Simple. Натурална грижа за устните с плодов аромат на портокал подхранва, хидратира и омекотява нежно кожата. Формулата е обогатена с невен, като осигурява незабавно облекчение при сухи и напукани устни. 100% натурален продукт с растителни масла и восък. Мек и приятен за нанасене, балсамът е подходящ и при по-чувствителни устни. Мирише страхотно. Фантастично мирише на портокал. Имам слабост към такива аромати, знаете. Първия вариант на балсама за устни Zed by Zori беше коледна серия с аромат на канела и портокал. Тук обаче, за съжаление, на мен ми се е паднала опаковка, която не се затваря плътно. Веднага се разтапя и оставя леко бляскав филм, който ми е страхотно. Доктор Дерехсан, как се чете правилно този античен персийски доктор за козметика? Маските за коса са изработени по древна персийска рецепта, съчетаваща силата на подхранващи растителни масла и билкови екстракти, които омекотяват коса му и придават блясък и жизненост на косата, интензивно хидратират, защитават и подхранват в дълбочина. Знам на какво ми мирише. Мирише веднъж на фризьорски салон. На онзи аромат, който остава в косата ви, след като сте имали час при фризьора, но също така ми напомня и на балсамите за коса, които бяха в опаковките на боята за коса Casting, безамонячната боя на L'Oreal, преди време. Аз се владисвах тъмна, почти черна, отдавна не съм го правила и нямам личен опит, но някои от вас ми споделят, че балсама на Casting вече не е същия, какъвто беше преди години. А за този балсам за коса ще ви дам впечатленията си, след като го тествам достатъчно. Натурална борова вода в спрей опаковка. Боровото масло, което се съдържа във водата, има антиалергично и успокояващо действие при изгаряния, ухапвания, дерматити, екзема и други. Водата може да се използва при зачервени и уморени очи. Ще използваме с удоволствие и ще споделя пълните впечатления в празни опаковки. И последният продукт за януарската кутия е едно фантастично масло за тяло на Wooden Spoon, които станаха любими на съпруга ми преди години, когато беше прочел тяхната философия, че според тях не трябва да слагаме върху кожата си, която е най-големия орган в тялото ни, нещо, което не бихме си намазали на филийка. Тук имаме Chocolate Fever за тяло и ръце. Наслади се на това изкусително масло за тяло, направено от топящо какаово масло, нежен кокос и подхранващо карите. Уникалната комбинация се грижи за мекотата на кожата и подобрява нейната еластичност. Деликатна формула, без етерични масла и без алергени. Има хора, които смятат, че всичко натурално е задължително хубаво, но не е така. Етеричните масла са естествени, но са много силен алерген. Естествени са и арсеника, и отровния брашлян, но това не ги прави добри за нас. Има разлика между естествена и естествена съставка, а този крем
е фантастичен. Мирише на шоколадов десерт, средно между мус и масло. Веднага се разтапя от топлината на кожата, умекотява я и я прави гладка и нежна. И това беше последния продукт за януарската кутия на Goodbox. В коментарите ще се радвам да ми дадете вашите мнения. Какво ви хареса в кутията на Goodbox и какво не като продукти, като селекция или подбор на конкретните продукти в конкретната кутия? Поръчвате ли си тази или друга абонаментна кутия? И случва ли се, след като видите ревю понякога, да ви се иска да си бяхте поръчали кутията, която сте изпуснали за конкретен месец? Ако видеото ви е било полезно, интересно или разтоварящо, покажете ми го с палец нагоре, а ако не харесвате такъв тип видеа, дайте мнението си с палец надолу. Радвам се, че бяхме заедно. Ще се видим отново в някое следващо видео. А вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!